Пребиха жестоко възрастен мъж, а след това го обраха. 76-годишният мъж е полусляп и живеел сам в белослатинското село Търнак. Всеки ден на обяд Станчо получава охрана от социалния патронаж. Вчера обаче той не вдигнал телефона. Племенникът му от съседната къща извикал кмета на селото и двамата прескочили оградата на имота му, за да влязат, понеже било заключено. И го намерихме вътре в безпомощно състояние. Целият беше в кръв. Просто нямам думи. Човек може би кучето си не бие така, както е беше наранен. Мъжът е открит на пода в една от стаите на дома му. Кметът на селото веднага се обадил на спешния телефон 112. Пострадалият е бил контактен, но в много тежко състояние и откаран за лечение в многопрофилната болница в Плевен. Ние говорихме с него, питахме къде се ключат, да мога да отворим портата. Той ни насочваше ни тук, там. Той е трудно подвижен, сакът е с един крак, с една колко е сляп, не вижда. Но се обслужваше сам. Над 100 са самотно живеещите хора във врачанското село Търнак. А заради честите кражби хората живеят в постоянен страх, споделя още кметът. Те всичко се наплаши. Жени, мъже, по-млади и по-стари, ужас се. Просто и полиция не сме състояние да пъдем. Селото не е малко, над 1400 жители са. Контингента много лош. Над 20 са къщите на улицата, където е прибит възрастния мъж. Обитаеми са само 3 от тях, а всички останали са разграбени и разрушени. Хората са ужасени от случилото се и всеки пази дума си, както намери за добре. Може ли този човек толкова жестоко? За 200 ли, за 300 ли. То утре може да посегнат и на мен, не че съм на 60. До вечера заключвам навсякъде. Тази жена, кумшейката ми, тя слага един шип такъв дебел. Това е нещо страшно. Трябва полицията да обърне най-много внимание. Извършителите все още не са установени.